Една цигара. Естествено, че е така, който сигурно са отровни. Кобра като теб, мерси, няма нужда. Питай Златка, кой е кобрата в случая? Ти или аз? Няма какво да питам Златка, аз каквото съм преживял, те каквото съм видял, се занимавам аз тук Златка да питам. Така де? Явно така са. Че не знаеш за това. Що бе? Има си разни работи между нас за уреждане. За това, защото е прекалено лакома. То като види ММА, очите му стават като палачинки. И да бъдат разкрити. Оказва се обаче, че всички останали са по-скоро смъртно оплашени от конфликта помежду... Що съм казала, бе? Ма ти филоми зад гърба няма да ми ги правиш. Я пъти ще остана. Абе, Златка, говори, бе! Моля ви се, стига. Няма да се карате повече. Добре, виж, че почва с гърба и няма да говори, бе. Тя прави някакви филоми зад гърба. Ако ще като се скарате, аз се задам от тази къща. Волят се, няма да излизаш. Не искам да се карате. Ни то не стига, виж, перуката и... Аз току-що се сипах. Ако изповедта ти... Абе, аз ще ходам да ви кажа честно. Ама вие наистина се стерпах. Или това е сценарий нека? Ми, брат, не искам да влезам в изповеданията. Стига ли ви, бе, стига ли ви, бе. Спокойно, пъти има какво стана, бе? Частта, бе, ти пъти чаш. Седи мен. Нищо не е станало. Ми, брат, не искам да влезам в изповеданията.